господа не чуват. Седе, мама, ще кажем да са Макар Тополов, Николай Василев. Изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми за какво гласуваш днес, какво искаш да се промени? Много добре знаете. Няма да... Не. Ама, ако да ти кажем, не съм забутен, Сокол 31 живее. Таш трети, краката ми виж какво става, защото лавката ми, гаража ми, заведенията ми, от собственик ми, сто всички знае. И имаше крави, продади, достиг. Кажи ми за каква промяна искаш да се гласува. Седем. Спри се и ми кажи, бе, жена. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисти улици, Фикрет се вече се разбира и аз за номер. Чакайте, 12 милиард пари я лавиш нашата Сокола. А до отзад Бог твърдит. А пред Генеков става, купае нека взима първи проститутката, апартамент това на никой не гледи. Човек ето Кузмов, Мехмет Асан, Октай, другите всички Бокути. Що измене? Яшар Исмаил Ахмедов трябва. Не да бъде Асанов, Асана жената моя Лели. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче, една момиче. Кой ги храни? Кой ги храни? Малка име Тодор Живков името. Твоята търговия е ръба. Моята три... Чакай, на кой Тодор Живков име? Малка на Георги, това точкото. Тодор Живков името най-малка име, не всички знае. Ти комунистка ли си? Ето не е малък, 30